И какво става, бичове? Аз съм вашия герой. Днеска тука сестра ми нещо ме накара. Тук сестра ми нещо ме накара, да. Играя. И да заснема един видеоклип. И та хора, да, аз го накарах. И да, и аз съм се научил как да снимаме един видеоклип като мъж, истински мъж. Извинете хора, но Кошо той говори като жена. Абе, ай, ти на мен ли говориш? Вижте го. Еми, трябваше ги изпукам тия тъпанари. Каза им смотан. Като сте война такива, да ви спукам от мой. Война мръсни. Кошо? Да. Да. Аре бе. Чик си говорил. Жена. Абе, ай! Кошо, я покупай малко. Окей. Како? Аз просто смятам да го наговоря, ще кажа нищо не се чува. И така хора, аз накарах Кошо да си смени скина, защото ще му се подиграват и той не иска да говори. Майко ми, сега съм с скин като на момче. Еми да, това е редно. Чао хора, чао от Кошо. Така хора, здравейте, мили. Абе, ей, що не ми каза, че това трябва да ми трябваше? I'm sorry, Кошо, ме трябваше. Абе, ей, защо излизаш от играта? Какво правиш? Кошо, сменям си скина. Окей, да. Окей, Хари. Окей, Херо. Тапа муха. Абе, ай, да! Нали ще скачаш? Така хора. Аз съм Хери. Те шли в моя сървър. Бе, ей! Добре да Кошо. Хора, знаете, че Херобрайн си няма канал. Но така тъй поиска да му викаме. Херобрайн. Да! Защото тя е Херобрина, а пък аз съм Херобрайн. Да, и се казваме 2-3-4-2. Ами да! Вижте ми скина. Папанкуа, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, палуба-луба-луба. Как го направих така? Как ме сърпи. Падна ми заряд. Кошо. Или добре, Аз отивам. Да. Аз ще си ряд. Окей. И ще си играя на Кошо яко. Където не мога да си взема клона, да си ми клон. Сори, Кошо. Хора, трябва да спра епизода, не забравяйте да абонирате, да хвърлите клипа и до скоро.